Здравейте, приятели, добре в новият авиационен клип. Днес ще разгледаме случаят с светкавица порази самолет по време на полет. А именно случката се намира край Лондон. Нека да започнем. Днес самолет на British Airways е бил ударен от светкавица. Това е станало докато самолетът е пътувал към летище Хитроу. Хитроу е най-голямото летище в Лондон и най-голямото летище в Европа. Полет BA919 е бил от Штутгарт, Германия до Хитроу, Великобритания, но ударът е принудил самолета да се насочи към Гетуик. Гетуик е също известно летище в Лондон или изцяло в Великобритания, Англия. Полетът напусна Германия малко след 1 часа на обяд местно време, 12 часа българско време, и е трябвало да кацне на Хитроу в 13:40. Но лошото време принудил пилотите да се отклонят към Гетуик, където пътниците пристигнали около 2 часа преди да бъдат откарани до Хитроу. Говорител на British Airways заяви, че полет BA919 беше отклонен към Гетуик, но по-рано този следобед, поради метеорологичните условия в региона, както показваше маршрута на полета, се вижда, че самолетът се движи по плавен курс, преди изненадано да завие и да се отклони да излизака от Хитроу. Фактически случаят не е много не е много лек. Ударите от светкавицата по време на полета са често срещани и обикновено са безобидни. Обаче сега искам да ви кажа нещо, че може самолетът така направи, че вас да не ви удари ток или молнията да нямате поражение от молнията, да ви повлияе молнията. Но това не означава, че не е повлияла молнията или гръмотевицата на самолетът. Фактически, може би да сте добре, но самолетът не се знае. Експертите смятат, че повечето самолети биват поразявани от мълнии веднъж и 2 пъти годишно. Пише Daily Mail. Така пише в BBC. Най-популярната английска телевизия. Нека да продължим нататък с друга статия. Това е 24 часа. Следващата е Варна 24. Да видим как им съвпадат. Между другото, май Airbus 320. Така. Самолет на British Airways е бил ударен от молния на път за летище Хитроу в Лондон, което е наложило спешното отклонение, пише The Sun. Полетът на British Airways от Штутгарт до Хитроу е отложен към летище Гетуик. Ударите от молниите по време на полетът са много често срещани и почти винаги безобидни. Извинете. Попълва британския вестник. Според експерти, повечето самолети биват ударени от молния веднъж или 2 пъти на годишно. Това се дължи на факта, че самолетите са много добри проводници, които действат като гръмотводи. Това пише във Варна 24. Следващата гледна точка е dunavmost.com.
Молния удари самолет на British Airways. Така. Пътниците преживяха ужас при удара от молнията в самолета над Лондон. Под BA919 на авиокомпанията British Airways, пътува от Штутгарт, Германия до лондонското летище Хитроу, е бил ударен от молния в неделя следобед, 7 юли 2024 година. Инцидентът е принудил пилотите да извършват аварийно кацане на летище Гетвик, съобщава британските медии. Според информация на Таймс, самолетът е бил ударен от молния по време на подход към летище Хитроу, което е наложило успешно отклонение към Гетвик. Полетът е кацнал безопасно малко преди 2 часа местно време. Фактически няма ранени, което е много добре. Другото, което е, че в тези сайтове, а именно в YouTube, има Heathrow 365. В което там може да гледате когато искате нещо, ако се случи, и така да бъдете информиран. Следващата статия, това е Дунав мост. Traffic News. Самолет на British Airways е ударен от мълния. Искам да видя как гледат от всички страни. Самолет на British Airways е бил ударен от мълния на път за летище Хитроу в Лондон, което е наложил успешно отклонение, пише The Sun. Полетът на British Airways от Штутгарт е отклонен към летище Гетвик, ударен от мълния по време на полета са много чести срещани почти винаги безобидни, съобщава британски вестник. Според експертите, повечето самолети биват ударени от мълния веднъж или 2 пъти на година. Това се дължи на факта, че самолетите са много добри проводници, които действат твоите. Фактически Traffic News и Дунав мост са копирали един от Дунав мост, Traffic News, Дунав мост, може би сега. Това от тях. Така, нека да гледаме. И следващото е Вести БГ. Боинг. Молния удари самолет в Лондон. Снимка. Да, даже самолетът ти изглежда някакси молнията ударила на най-долното крилото, нали, както знаете, крилото до прозореца, нали, има накрая седи по този начин, точно там мудра. Така, нека. Самолет на British Airways е бил ударен от мълния на път за летище Хитроу в Лондон, което е наложило успешно отклонение, пише да съм. Полет на British Airways от Штутгарт отклонен към летище Гетвик, удари от мълните по време на полета са много често срещани и добре. Тук даже според експертите, повече самолети биват ударени от мълния веднъж или 2 пъти. Добре, това се дължи да правя. Така, всеки копира от някой. Добре, но нека да разгледам аз как разбрах случаят и как, може би, аз съм ви го разказал на вас. Фактически, полетът на British Airways бил нормален, а и другото, което се дължи, е, че прогнозите изцяло метеорологичното време над Лондон са в критично състояние. Искам да ви кажа, че там някакси, как да ви го кажа, не е хубаво за пътуване, особено през лятото, защото тогава има най-много често водеци. Значи, ударът е на крилото. Самолетът не е поражен по никакъв начин, но може би отвътре част се повлиява, така че
Знае се какво е станало. Това беше от днескашното видео. Разбрахме, че самолетът на British Airways е претърпял злополука. Това е чисто нов епизод в моят канал, така че се абонирайте за още повече информация изцяло за авиацията. За още информация за авиация може да влезете във Facebook страницата ми Bulgarian Aviation. Там всичко е написано подробно. Може да разгледате и всичко, статии и различни неща. Даже може да ми зададете въпроси и аз да ви отговарям. Благодаря ви, че бяхте с мен. Аз съм Георги Панчовски и вие гледахте авиация с Георги Панчовски. Довиждане!